Във времето преди времето, когато небето и земята още говореха на един и същи език, сред морето на вечната светлина е съществувала земя, сияйна и величествена, Атлантида. Мнозина я смятат за мит, но има души, които я помнят, не с очите, а с вътрешното зрение. Сред нейните синове, високо над останалите по мъдрост и сила се издигал Тот, син на Атланта. Той не бил просто владетел, а пазител на знанието, което поддържа световете живи. В очите му блестяла светлина, в която времето се оглеждало и губело своята власт. Казват, че в нощта на голямото потъване, когато морето погълнало храмовете от кристал и пламъкът на великата цивилизация се изгасил под водата, Тот вдигнал очи към звездите и произнесъл древна клетва. Знанието няма да се изгуби. Ще го нося в себе си, докато светът отново бъде готов да го чуе. Така започва пътят на Тот. От безкрайните дълбини на миналото, той преминава през мълчанието на вековете, носейки в себе си спомена за Атлантида и искрата на нейното знание. Казват, че той бил безсмъртен, че не умирал както умират хората, а просто сменял своето тяло, както човек сменя одеждите си, когато настъпи нов ден. Тот, учителят на светлината, преминал през мрак и време, за да донесе знание на човека. Там, където пустинята днес прегръща Нил, в сянката на пирамидите, той построил своите първи храмове. Там, където думите се превръщат в заклинания, а тишината – в откровение. Египтяните го познали като бог на писмеността и мъдростта. Те го нарекли Джехути, онзи, който записва волята на боговете. Ала името му отеквало още по-далеч, във времето на преди времето, когато още бил Тот Атланта. Някои казват, че той е създал писмото, че всяка дума била символ на сила, всяка буква – врата към невидимото. Други вярват, че чрез него човечеството научило езика на светлината, който не се изговаря с уста, а се излъчва чрез съзнанието. И може би, ако се заслушаш в тишината, все още ще чуеш ехото на този език в дълбините на собствената си душа, защото Тот не бил бог на религията, той бил бог на знанието, на баланса между духа и материята, на вечния ритъм на Вселената. В неговото учение няма страх, има само разбиране, защото знанието е светлина, а светлината не познава сенки, освен ако не се отдръпне от нея. Днес, когато светът отново търси смисъл, древният глас на Тот се надига отново, не от камък, не от книга, а от самото сърце на човека. Глас, който нашепва: спомни си кой си. Не тяло, не сянка, а искра от същата светлина, която създава световете. Така започва нашето пътешествие. Пътят към източника на мъдростта, към същността на Тот Атланта, безсмъртният пазител на знанието. В древни времена, когато земите още не бяха разделени, а небето бе покров от златна светлина, в сърцето на океана се издигаше велик континент, свещената Атлантида. Там, сред храмове от кристал и злато, живееше народ, подревен от времето. Народ, който познаваше законите на светлината и движението на звездите. Те не говореха с думи, а с мисъл. Не строяха с ръце, а с воля. И в техните души пулсираше знание, което човекът днес едва започва да си спомня. Сред тях имаше едни избрани, посветени, наричаха ги синовете на светлината. Те бдяха над хармонията на света, над равновесието между духа и материята. И сред тях най-великият бил Тот, жрецът цар на Атлантида, повелител на знанието и пазител на скритото слово. Казват, че Тот не се раждал, както се раждат хората. Той бил проявление на самия разум на сътворението, призован от съзнанието на звездите, за да поведе човечеството към разбиране. В дните на величие Атлантида сияела като сърце на света.
От нея излизали лъчи знание, които озарявали други земи и народи, но с времето хората забравили своята божествена същност. Жаждата за сила надделяла над мъдростта и равновесието било нарушено. Тогава небето се затъмнило, земята се разлюляла и морето, което някога ги е хранело, станало техния гроб. Планини рухнали, храмове потънали и от сияйната Атлантида останала само памет, отразена в сънищата на древните. Но преди последните вълни да погълнат свещения град, Тот се изправил в центъра на великия храм. Над него се завихряла буря от светкавици, а около него стояли 7 велики жреци, пазителите на законите на живота. Със силата на мисълта си Тот отворил врата от светлина, порта между световете, и извел своите ученици към безопасно място, в земя под изгряващо слънце. Тази земя била Египет. Там, в сянката на бъдещата пирамида, Тот положил първия камък на новия свят. Той донесъл със себе си знанието за звездите, за строежа на душата, за тайните на времето и движението на светлината. И казал на своите ученици: това, което се изгуби в морето, ще се възроди под слънцето, защото светлината никога не умира, тя само сменя своето отражение. От този ден египтяните го нарекли Учителят, който идва от морето, и по-късно Богът на мъдростта, писарят на боговете, гласът на луната и пазителят на думите. Но онези, които познавали истината, го наричали с древното му име – Тот Атланта, последният жрец на изгубената цивилизация. Той научил хората как да говорят с небето, как да разбират ритъма на земята и как да виждат светлината, която живее във всичко. И от този миг нататък историята на човечеството вече не била същата. Когато вратите на времето се отворили и земята отново се родила от хаоса, Тот стъпил върху новите брегове на света, земя гореща, свещена, пропита с таинство. Там, където слънцето целува пустинята и пясъкът пази древни тайни под своя златен вуал. Там, в земята на бъдещия Египет, Тот започнал своето дело, не като завоевател, а като учител на човечеството. Той научил хората да виждат отвъд видимото, да чуват гласа на тишината, да разбират знаците на звездите, защото в тях, казвал той, е записан ритъмът на Вселената. Неговото слово било сила. Когато Тот говорил, камъкът умеквал, водата спирала да тече, а светлината се вслушвала. Той създал първите иероглифи, не просто писмена, а свещени символи, в които божественото се обличало във форма. Всеки знак бил врата, всяка дума – заклинание. И когато човек ги произнасял с разбиране, светът откликвал. Така се родил езикът на силата, език, с който боговете говорили на хората и хората на боговете. Затова древните египтяни го почитали като Джехути, богът на писмеността, магията и мъдростта. В ръцете си държал перо от ибис, символ на съвършеното слово. На главата си носел лунния диск, защото, както луната, той отразявал светлината на по-висшите светове. В храмовете на Хелиопол Тот учил жреците на изкуството да записват мисълта на боговете. Той им показвал, че знанието не е притежание, а поток, енергия, която се предава, но никога не се губи. И когато жреците го питали: „Учителю, какво е истината?“ Тот отговарял: „Истината не е дума, а състояние на съзнанието. Тя не може да се изговори, само да се излъчи.“ Така Тот станал не просто Бог, а мост между световете, между духа и материята, между звездите и земята, между мълчанието и словото. И както всяка истина ражда тайна, така и около него се сплели легенди. Някои казвали, че може да пътува между измеренията, че се появява и изчезва, оставяйки след себе си само светлина. Други твърдели, че той е записал законите на живота в камъни от изумруд,
които съдържат силата на Вселената, но за онези, които са го познавали, Тот бил просто светлина, която се оглежда в очите на човека. И макар вековете да отминавали, неговото име не било забравено. Всеки храм, издигнат в чест на знанието, всяка дума, написана с истина, носи неговия отпечатък. Тот, писарят на боговете, служителят на светлината, вечният пазител на Словото, което създава реалността. Но тук възниква въпрос, който преминава през вековете като шепот между звездите. Имат ли общо Тот Атланта и Хермес Трисмегист? Двама мъдреци, живели в различни епохи, или може би едно и също съзнание, което се завръща отново и отново в различни тела, под различни имена, за да пази същото знание. Защото и двамата носят едно и също послание, че светът е разум, че мисълта е творяща сила и че човекът е отражение на Вселената. Дали Хермес е Тот или Тот е Хермес, това е въпрос, на който времето не отговаря. Може би отговорът не е в книгите, а в съзнанието на този, който слуша. Как мислиш ти? Дали древният учител се е върнал под друго име или просто ехото на мъдростта му звучи през вековете? Ако това, което чуваш, резонира с теб, ако тези думи докосват нещо, което винаги е било вътре в теб, остани с нас по този път. Подкрепи светлината, сподели, харесай и се присъедини към онези, които си спомнят древните истини. Тот не търсил последователи, нито искал поклонение. Той бил учител, не на религия, а на съзнание, защото, както казвал, човекът не се пробужда, когато чуе нова истина, а когато си спомни старата. В хладните зали на древните храмове Тот преподавал тайни, които не се изговаряли на глас. Жреците слушали, но само онези, които чували отвъд думите, разбирали истинския смисъл. Той учил, че човекът е дух, облечен временно в материя, че тялото е храм, а душата – свещеникът в него. Казвал, че всичко е движение, че светът не стои неподвижен, а вибрира в безкраен танц от енергия, и който разбере този танц, ще познае самата тъкан на битието. Тот учил, че смъртта не е край, а врата. Преминаване от едно състояние в друго, както водата става пара, а после отново се връща като дъжд. Нищо не умира, казвал той, а само се преобразява. И когато човек осъзнае това, страхът му ще се разтвори в светлина. В своите храмове Тот изградил стаите на посвещението. Там жреците преминавали през изпитания на тялото и духа, докато научат как да отделят съзнанието от материята. Някои никога не се връщали, но онези, които успявали, се пробуждали с ново зрение. В тези стаи времето губело смисъл. Съзнанието се издигало като пламък и се срещало с вечността. Познай себе си, казвал Тот, и ще познаеш боговете. Познай светлината в себе си и ще познаеш Вселената. Той учил, че истинската алхимия не е в метала, а в духа. Че златото, което търсят хората, не е в земята, а в съзнанието, което се пречиства от оловото на неведението. Истинската трансформация, казвал Тот, е да превърнеш мисълта в светлина, да видиш във всяка тъмнина възможност за пробуждане. Неговите ученици записвали думите му на камък и папирус, но Тот предупреждавал: буквите са само сенки, истинското знание не се чете, то се преживява. И когато учениците го питали за безсмъртието, той отговарял с усмивка: безсмъртието не е дар, а разбиране. Когато осъзнаеш, че си вечен, смъртта губи власт над теб. Под светлината на луната, когато пустинята се обличала в тишина, Тот излизал сам пред звездите. Там той разговарял с тях, не с думи, а с мисъл, в езика на онези, които си спомнят. И тогава казвал: всяка звезда е душа, всеки човек – вселена. Няма граница между тях, освен в ума, който не вижда светлината. В това било неговото учение, не догма, а път.
Пътят на онзи, който търси вътре в себе си отговора, който светът отвън никога не може да даде. Когато времето се наклонило към мрак и знанието започнало да избледнява сред хората, Тод разбрал, че светът отново се приближава към съня на забравата. Тогава решил да запечата мъдростта си, не в паметта на хората, а в самата тъкан на земята. Така се родили изумрудените скрижали. Легендата казва, че били направени не от ръце, а от светлина, от самата мисъл на Тод, превърната в вечен кристал. Върху тях били гравирани закони, по-древни от човешките думи. Закони, които описвали структурата на реалността, движението на енергията и връзката между духа и материята. В тях било скрито знанието за всичко, от сътворението на света до пътя на душата след смъртта. И всеки ред бил написан с вибрацията на истината, а не с мастило. Това, което е долу, е като това, което е горе, гласът на Тод шептял в тях. И това, което е горе, е като това, което е долу, за да се извърши чудото на единството. Скрижалите били 7, всеки, отражение на един от 7-те закона на Вселената и заедно ключ към разбирането на самото съществуване. Сърцевината им била най-голямата тайна, че човекът е микрокосмос, в който се оглежда самата Вселена. Когато учениците попитали Тод: „Учителю, защо ги скри?“ Той отговорил: „Знанието е като пламък, в ръцете на мъдрия сияе, но в ръцете на безумния изгаря света.“ Затова Тод ги положил в недрата на земята, в каменна камера под Великата пирамида. Там, казват, ги оставил под закрилата на енергийно поле, което не може да бъде разрушено от време или човешка ръка. Преди да си тръгне от света, той погледнал към хоризонта и казал: „Ще настане ден, когато човекът отново ще се пробуди. Тогава тези скрижали ще бъдат намерени не от очите, а от съзнанието.“ Тод се оттеглил във вътрешните светове, където времето не съществува. Някои вярват, че все още е там, в друго измерение, в състояние между живот и вечност. Други казват, че духът му се връща във всеки век, когато знанието е на път да угасне. И винаги, когато човечеството се изправи пред себе си, гласът на Тод се чува отново, тихо, но ясно, в дълбините на човешката душа. „Във всеки човек има светлина“, казвал той, „но само този, който я запали сам, ще познае пътя към вечността.“ И така, изумрудените скрижали останали, не като предмет, а като вибрация, която живее в съзнанието на всеки, който търси истината. Защото, както казвал Тод, истината не може да се изгуби, тя може само да чака. Казват, че времето е река, но за Тод то било огледало. Всички епохи, всички народи, всички животи били отражения на една и съща светлина, разделена на безброй лица. Когато човек гледа в това огледало и вижда само себе си, той остава затворен в илюзията на света. Но когато погледне по-дълбоко, когато види светлината зад формата, тогава завесата пада и пред него се открива истината. Това бил заветът на Тод. Не злато, не власт, а разбиране. Разбиране, че във всеки човек живее искрата на сътворението и че тази искра може да освети целия свят, ако човекът пожелае да я събуди. Тод учил, че светлината не идва отвън, тя се пробужда отвътре в момента, когато спреш да търсиш в сенките и се обърнеш към вътрешното слънце. „Погледни навътре“, казвал той, „и ще откриеш вселена по-голяма от небето. Там е истинският храм. Там говори Богът.“ И ако човек слуша внимателно, в тази тишина може да чуе гласа на Тод не като звук, а като осъзнаване, като дълбоко усещане, че всичко е едно и това едно е любов. Той оставил послание, вписано не в камък, а в самата енергия на човечеството. Послание, което се пробужда винаги, когато светът отново се обърне към светлината. В него се казвало:
Аз бях в началото и ще бъда в края, защото началото и краят са едно. Аз съм писарят, който записва мисълта на боговете, и всеки, който прочете себе си, ще прочете мен. Днес, когато времето отново се сгъстява, когато хората търсят смисъл отвъд материята, гласът на Тот се завръща. Не в храмове, не в скрижали, а в сърцата на тези, които помнят. В тях се възражда древната светлина на Атлантида, не град от камък, а състояние на съзнанието, в което човек живее в хармония с Вселената. И може би за това думите на Тот звучат така ясно и днес. Аз съм този, който беше, и този, който ще бъде, защото аз съм светлината в теб, която никога не угасва. Така завършва неговия завет, но не като край, а като пробуждане. Защото истината на Тот не е история, тя е спомен, древен глас, който шепне: събуди се, човече, ти не си изгубен, ти си светлината, която търсиш. И когато тази светлина се запали отново, Атлантида ще се възроди не под водата, а в човешкото съзнание. Ако това послание те е докоснало, позволи му да продължи да живее. Харесай видеото, абонирай се за канала и нека заедно пазим светлината на мъдростта жива. В следващото пътешествие ще потънем в тайните на изумрудените скрижали, гласът на самата вечност.